каже добър ден и добре дошли на всички във втория ден на прекрасния музикален фестивал, който за трета поредна година се организира тук, на поляната, в Балкана, тук край Дебнево. Добре дошли, уважаеми приятели, вашите горещи аплодисменти за всички онези, които имат нещо общо с това да се случи този уникален музикален празник. Празник и на музиката, и на изкуствата. Всички, които бяхте с нас вчера, сигурно съм преживяхте уникални мигове. Денят беше прекрасен, вечерта беше вълшебна. Днес обещава да е още по-добре. Още веднъж добре дошли. Сигурна съм, че ви е много хубаво, много приятно и много спокойно. Ако случайно ви е горещо, реката е наблизо. Но аз лично ви съветвам да се възползвате от студеното пиво на пивоварна Мелтум. Те са тук много близко. Ако случайно сте гладни, Механа Кайзер и Рижус Фуд Къмпани са готови да ви предложат всичко, за да осигурят вашите комфортни чувства и да се оставите само на музиката и на това, което днес ви очаква тук. Ако се чудите как се случва това, просто с любов. Как се случва това? С много енергия, с много желание, с много голяма организация и едно много голямо момиче в дъното на всичко това, нищо, че е съвсем крехка. Вашите аплодисменти за инициатор, организатор и двигател на нашия фестивал, Вероника Тодорова! Вероника днес е на сянка, но ври и кипи в сърцето и сигурна съм, защото това, което ще видите, е плод на толкова много усилия. И може би сте забелязали, че влизате на поляната, без да си купите билетче. Може би сте забелязали, че никой за нищо не плаща, освен за хапване и пиване. Тоест фестивала се справяме да го направим на мускули, здраво, точно така както ние можем със страхотната подкрепа на изключително много спонсори, на които сме благодарни. Но и вие можете да помогнете. Точно до пулта на нашия тон режисьор има една дарителска кутия, в която ако решите, че можете вместо билетче да пуснете вашето дарение, ние ще ви бъдем благодарни. А сега ви очаква нещо много българско. Сега ви очаква нещо уникално и много истинско. Сега тук пред вас е една голяма, силна, мощна гайдарска дружина заедно с Троп Ангелес. Моля ви да ги аплодирате и се насладете на българска хубава гайда.